На 5 юни, отбелязвайки Световния ден на околната среда, Общинска администрация, общински съветници и граждани се включиха в организирано почистване на град Кюстендил. През годините честването на този ден се превърна в значима глобална платформа за ангажиране на обществото в проблематиката за опазване на околната среда в множество държави. Това е добра възможност за хората да допринесат грижата за околната среда, обединявайки индивидуалните си усилия в позитивно въздействие върху планетата. Около 40 човека са към момента, така преобладават дамите. Малко мъжете ще се вземеме под мостовете. Големите мостове да работим, а дамите ще правят уборка на зелените пощи. Тук езерата и пазара. Чакаме разстановката, окончателния брой на хората, за да може с бусовете да бъдат разпределени. Разполагаме чували и ръкавици. Надяваме се на добър резултат и, разбира се, един така стимул и партньорски за нашите съграждани. Подкрепяме всяка инициатива, почти всяка седмица има инициатива. Между другото има екип в момента, който отиде с локостица на изгорялата къща да помогне на хората. Така че благодарим на всички, които са причастни. Надявам се по-скоро да не се стига до замърсяване и да знаем, че всяка ръка е ценна и, разбира се, да внимаваме. Най-вече да пазим това, което създаваме. Много е хубаво, че е точно днес, защото знаете, днес е един от световните празници на екологията, така че надяваме се с примера, който даваме, както общинските съветници, така и колегите от община Кюстендил, да можем да заразим повече хора, да можем да покажем, че е изключително важно да пазим околната среда. Всичките знаете, че в момента така изключително голямо внимание се обръща на тези неща и наистина Европа е поставена и целия свят пред един много сериозен проблем, свързан с опазването на екологията, и надявам се по този начин да възпитаваме и такова поведение и сред малото поколение. Знаем и за много примери точно в обратната посока, но мисля, че с общи усилия, с такива инициативи, ние ще създадем едно младо бъдещо поколение, което ще се грижи за околната среда при около нас. Аз винаги съм бил за гражданските инициативи, от години участвам. Надявам се все повече наши съграждани да се включват и виждаме, че често се организират такива инициативи. Надявам се да бъдат още по-чести. Моето лична мотивация, освен това, че се включвам от години, е, че тъй като аз и моето семейство живеем, работиме тук, искаме да живеем в един по-хубав, по-подреден град и заради това се стараем да правим каквото можем и с наши средства. При почистването бяха събрани над 95 чувала с буклук и извозени с камион от Общинско предприятие Чистота.